Елате да видите какви болтове са слагали, а е ходила на сервис. Погледнете. Това е видео. Това е видео. Погледнете какъв. Колко различни болтове. Дай тук, Бепчо. Дай. Гледай. Погледнете, това са различни болтове. Само гледайте, хора. И са прецакали картите. Картера, извинете. Гледайте различни болтове. Чакай само за да. Вижда се. Погледнете. Сега, кой болт за къде е? Гледай. Не, това мен ми фаща ясно. Върши. Гледай. И са лепили картера. Гледай. Добре, как ще сложиш ти такъв болт? Гледай, това е за карбуратора. Това е за карбуратора. Погледнете нещо. Ето. Така. Този ще влезе. Гледайте. Хоп, влиза. Но забележете резбата каква е. Забележете. Виждате ли каква е резбата? Виждате ли на тази каква е резбата? Едра и ситна. Но гледайте, за 6 грам и за отверка. Майстори са го правили, майстори. Така. Гледайте. Майко мило. Сега трябва... Той вече не ще да влезе. Той е направил резба в самия карбуратор. Е направил резба. Ох, майко, гледайте. Само гледайте. Спирай. Забравяй. Я да видим тука. Гледайте пак тука. Болта вижда ли са? Да, вижда се. Гледай. Майко. Гледайте какво видео. Това е видео. Значи трябва да е така. Даш. Гледай. Вижда се. Ето виждаш. Гледайте, такъв трябва да е болта. Е такъв. Чакай. Гледай. Този 6 грам ще го изхвърля, защото той е заминал вече. Заминал е. Свършил е курса. Отново отваряне и затваряне. Гледайте какви кабели са му сложили. Гледай. Ох, майко. Тук ще му правим маса. Задължително трябва да се свърли този кабел. Айде, дифузора е добре. Спирай, Бепчо, че не знам как ще я правя тази машина вече. По същество. Това е истинска машина 340. Вярвате ли го това нещо? Кой е най-добрия? Добре. Обичам ви. Много ме кефи, когато булката ми прави бобец с наденички и марули. Даже като ги гледам така на проми... Много е. Да ме живо и здраво булката, сега ще си едем бобец с наденичка. Обичам ви. Тъй, понеже когато работя и много отклонявам. От сутрин до вечер не се сещам да ям, но обаче като ми идва хубава миризма и бебчето се ми готи. Това е полезно, повярвайте ми.